Това тук е един от най-добрите смартфони за снимки на пазара днес, а освен това е първият флагман на Oppo, който получава широко разпространение в България. В ръцете ми е Oppo Find X9 Pro, смартфон с солидна система от камери, включваща 50 мегапикселова основна с наистина голям сензор, OIS и широка бленда, плюс 50 мегапикселова ултраширока с автофокус, плюс 200 мегапикселова перископна телефотокамера за 3 пъти оптичен зум. Има и четвърти 2 мегапикселов сензор, който помага за по-естествените цветове. Тези камери са подпомогнати от шведските експерти на Hasselblad, които са прецизирали цветопредаването, имат намеса в интерфейса и режимите на снимане. Дисплеят на Find X9 Pro е с 6,78 инчов LTPO AMOLED панел с опресняване от 1 до 120 Hz, висока резолюция с гъстота на пикселите от 450 ppi, както и до 3000 нита пикова яркост. Изключително